Здравейте, добре дошли на видеооглед на тристаен апартамент, находящ се на Мария Луиза. Влизаме в просторен коридор, портманто от ковано желязо. Минаваме към дневната. Изцяло обзаведени оборудване, дограмата е ПВЦ. Радиаторите са чугунени, като изложение тук имаме изток. Изключително слънчев и светъл апартамент. Това е дневната. Преходно влизаме в едната от спалните. Тук изложението е юг. Естествен паркет на пода, отново ПВЦ дограма, отново обзаведено оборудвано. Мебели от MDF и ПДЧ. По коридора отиваме към сервизните помещения. Баня с тоалетна, теракот фаянс, съвременни, отделна тоалетна. Другата спалня, самостоятелна. Има голяма тераса, изцяло южна, пред кухнята и тази спалня. Ето и кухнята. Отново обзаведено, оборудвано. Прекрасна панорама, прекрасно слънце. Ето и гледката. Вижда се цяла София, планината Витоша. Ако нашето предложение ви е заинтересувало, заповядайте на място да направите оглед.